От 6 години Патрик работи като бариста, професионален барман, който се занимава с кафе и напитки на основата на еспресо. Печели националния шампионат в България, след което заминава за Богота, за световния шампионат. Пътуването е кошмарно. Визата му се забавя и Патрик изпуска полета си. Следващият самолетен билет, който си купува, се оказва фалшив. А когато най-накрая каца в Богота, разбира, че багажът му е изгубен някъде по света. Имах само дрехите, които бяха по мене. Стигнах с по-къси гащи, една миризлива риза, с която бях пътувал 3 дена и кецове. И дойде един човек, който беше чул за цялата история и ми предложи дрехите си. Той си свали дрехите и ми ги даде, което беше просто уникален жест. Световният бариста шампионат е изключително изискано събитие. Разноцветните чашки и чинийки не са най-големия проблем на българския участник. Според регламента на шампионата за 15 минути Патрик приготвил на журито еспресо, капучино и авторска напитка, в която се крие най-големия майсторлък. Аз понеже нямах нищо и взех едни боровинки сушени и направих една редукция от това нещо. И то така и така имаше сушени плодове, естествени, нали, в самото кафе като аромат и просто го подсилих това нещо. Хората използват какво ли не, плодове, тютюн, какво ли не. Това е трудно, защото човек трябва първо, нали, да има много тренирани сетива, нали, много изострени, за да може човек да усети най-тънките и най-деликатните аромати, които са в кафето, а това не е толкова лесно. Въпреки че не разкрива професионалните си тайни, Патрик дава няколко полезни съвета как да приготвим хубаво кафе. Най-напред трябва да знаем какви аромати търсим в сутрешната си напитка. И оттам нататък е много важно кафето да е свежо. Така че много е хубаво, примерно, да се купуват на зърна, да се мели на момента преди да се приготви. 1:17 е пропорцията правилната. Тоест не е точно правилната, човек, нали, това е точно нещо като рамка и оттам нататък човек може да експериментира. Температурата на водата също е много важна. Не трябва да е вряла водата, не трябва да е повече от 96 градуса. Значи препоръчителната температура е, да кажем, 90-91-2 градуса. Захарта със сигурност убива част от това, от ароматите в кафето и го променя. Идеята е, нали, да усетиме естествените и най-деликатните аромати в кафето и затова аз никога не слагам, не добавям захар към кафето. Млякото също променя аромата на кафето, но според Патрик комбинацията от мляко и еспресо в капучиното е много хубава. Най-добрият бариста разказва и за атрактивната техника лате арт. С помощта на перфектно направено и разпенено мляко се рисува върху кафето с самото сипване. И се получават много интересни, много ефектни картинки. Има 3 основни картинки, които, нали, се правят. Сърце, розета, нещо като листенце и лаленце. Това е по-интересното първоначално на хората, защото всеки иска да го прави. И наистина получава се много ефектно. Това не е толкова сложно, колкото изглежда, а по-трудно е да се направи, нали, перфектното еспресо.